Честита победа, Краси! За трети пореден път сте шампиони на турнирани по плажен волейбол. Как се чувства отборът на Nestle? Благодарим. Чувстваме се великолепно. Много се радваме, че всяка година сме с вас и най-важното е, че успяваме да помогнем по един великолепен начин. Благодарение на вас отново. Вие наистина показвате, че Nestle и всичките служители на компанията имат големи сърца. Защо го правите? Ами вие знаете, че мотото на Nestle живее активно. Опитваме се да го правим и на практика, като даваме пример. Видяхте, 10 години вече празнуваме живее активно, така че продължаваме. Надявам се да продължаваме да показваме всяка година все толкова добре. Страхотни сте, благодаря ви за което. Какво е твоето послание към всички компании, които все още не са се включили в турнирите Спортувай с мисия? Ами искам да им кажа, че трябва да са малко по-отговорни, да помагат, защото живота е колело. Днеска можеш да помогнеш, утре може да се нуждаеш от помощ, така че нека да не забравяме и когато можем да помогнем.